няма се баджове, вие сте един хора облечени в униформа. Може да сте чужди граждани даже. Може да сте провокатор. Униформи. Не, добра идея, това са ни правата. Аз питам, кой ви е дал, за да мога да дам жалба за ограничаване на гражданските ми права. Аз имам права в тази държава, защото плащам данъци. Значи, ако кажете, кой ви е дал нареждането, аз не ви притеснявам, както виждате ли нам. Добре, има прецеса. Добре, си Даниело. Мога да съм жена долу тъщата. Може да те на долу върши. Първата фаза в гражбите. Ето ще ни бъде точно. Да, убиш някъде. Да, може да се чакаме. Да, сега му сега да бъде.